Здравейте, братя, аз съм Джеймс и добре дошли хора в едно ново видео. Така, сега, виждате имам 1000 поинтс и ще отворя сега един от тия гаранти точи номини пакове. Те не са пакове, ама това само един пак не се така както иде. Сега, преди това само искам да ви кажа, че тази седмица нови икони няма да има, защото и потвърдиха. Тъй като заради новата програма на Team of the Year и там заради хайпа но и те не искали да пускат хора нови икони, така че следващата седмица най-вероятно ще станем свидетели на нови икони, но както и да е, нека да отворим сега пака и да видим. Значи хора, всичко ще е добре, ако не се падне Марко Алонсо, Форсбърг Лукар или Ян Вертонген. Нека видим хора, отварям пака за 500 пива поинт, нека видим едно докосване и нека видим какво става. Ооо, Юго Рис! О, холи шит! 87 оверал, Юго Рис! О, мамка му, yes! Holy shit! Нека видим хора колко върви Юго Рис. Еми да хора, ето вече съм в маркета, нека видим какви пари върви. Да, значи 1 милион и около 1,5 милиона, което е просто уникално, защото мамичката му много се нарадах сега. Буквално много се нарадах и аз виждате го пуснал 1,5 милиона, някъде 499 хиляди, нещо такова. Сега имам 599 FIFA Points и ми е интересно какво да си купя с тези FIFA Points. Така че нека сега да видим какво наистина мога да взема. Толкова пака. Добре, нека видим хайп, така бая голем, добре, 1000 XP. Така, бустове, тилно и ау, за тук е непотребни, така и сега почват голдовете. Така и ама да има или трябваше да ни отварям такъв пакет, както и да е. И така хора, просто реших, че това няма да бъде край на видеото, след като продадах Юго Рис и имам 95 оверал състав, викам да отворя два пака от Touch Midfielders, тъй като гледам един ми само песенка и не че съм малко преди, ама все пак. Така, Touch Midfielders, сега един какво става след тук, триайта ма има... Ау, шит, Нейгуан! О, yes! Фак! Нейгуан! Колко пари даш това това? Yes! Yes! Паня тая, айде си купя. Добре. Сега и сега. Ще имам едно скриншотче така за групата. И мамкам първия пакет, what the fuck. Ооо, shit. Добре, няма да се насилвам късмета, ама... Ми трябва другите XP, всъщност трябва да ми отравим другото XP. За това, за играчите. И да дигам на Ингуан. Хубави хора, не знам, чакай сега. И така хора, виждате парите вече намаляха много тежко. Ама не ми пука, тъй като да, сега взимам една страхотна икона, казва се Пипо Инзаги, а именно легендата на Милан. Така че виждате, това са футболисти, които ще го взема, а именно Меджорини, Магданеле, Розетини и Скофе, плюс Пинацола, разбира се като... ама той ми е титуляр вече. Тъй че да, това видяхте. Сега отивам в евентите, отивам да взема Пипо Инзаги и... да, в смисъл сега, тъй като ще го отворям от това от компютъра, в смисъл от BlueStacks, не би трябвало да лаги толкова, така че да, нека видим сега един клик и нека видим сега бум, айде ето го Пипо Инзаги, да. Така, и сега нека да отивам да си апдейтвам тима и да видим сега какво ще го прилича тима. Така че да хора, мисля, че това ще бъде всичко това видео, надявам се, първи харесал, ако е така дайте лайк или се абонирайте, аз бях Джеймс и чао чао.